Az вазелин, аз вазелин. На моята пушка съм завършил с труд. Шока в погледа беше много отвикнал. Да му мисля други тялки, нърви. Това е много стес, който аз се сбъдна никога. За една вечера в Ето и за... За годината трудно. Ако за една вечер ще е за цял живот. Това ще бъде ударна доза. Ще бъде предпортка живот. Ами защо? За 18 години толкова. Ама. Сложи една табела 20 центи. Как ли тя една ракийка да я пробвам? Моя ляво или по-ляво? Не. Екия. Ще правим монче-бонче. Мърси! Ама трябва да намерим някой да дадава плюс. Това е руски лекари. Ако искате може да украсим шатър. Вижте някой да го приберат в буса, знаете, че те не ги прибират. Най-бързо да същите лищи. Нито просто пише. Нормално е. Вижи го как ме разкара. Само че ако виж някой да реве, байхуй! Ако виж някой да реве от буса и да припада, аз си не отрицам. Ай, здравей. Дай си ги да Веска! Дай Владимче! На здраве! Много говоря, че се роматна. Яна. Баба Ники е правил. Те, много бъдна. Цял живот ще пускаш кръв до 46. Може след 46, до към 50. Окей, да разбрах. Това тук към кръв, къде е зор,